Преди около 8 или даже вече 9 години стана ясно, че България за пръв път ще има програма по Европейската общност, която ще бъде ориентирана за наука. Това предизвика така доста голям интерес сред цялата научна общност. Започнаха обсъждания в различни институти и университети. Програмата беше фокусирана върху 4 приоритетни области и институтите на БАН, които се занимавахме или бяхме ангажирани в областта мехатроника или чисти технологии, се събрахме, водихме доста разговори, поканихме и колегите от Софийския университет, с които винаги сме имали много добри отношения. Обсъдихме нещата, направихме извадка от световните бази данни за местата, които заемат нашите институти, и определихме потенциални участници в един такъв бъдещ център за върхови постижения. След като доста внимателно прегледахме цялото състояние на нашите възможности, решихме, че ни липсва малко от частта в мехатрониката, т.е. по-силни бяхме в областта чисти технологии, отколкото в мехатроника, и затова решихме да търсим контакти с някои университети, които са специализирани по тази част. И едновременно с това от Техническия университет потърсиха контакти с нас, и това е най-общо основата за историята на създаването на този център. Този център е създаден с усилията на 12 института на Българска академия на науките и 5 изследователски университета с цел засилване на научно-изследователската дейност, съответно създаване на повече иновации и трансфери на технологии към нашата българската индустрия. Това са институтите на Българската академия на науките, които се занимават в тази област. На второ място това е Техническия университет, не ги подреждам по важност. Технически университет в София с партньорите, Технически университет Габрово, ХЕТМУ, Технически университет Варна и Софийски университет с неговите факултети в областта. На първо място това са факултета по химия и фармация и физическия факултет. Създаването на този център трябва да призная, че беше доста трудно. Имахме различни възгледи, но след едни много дълги събирани обсъждания постепенно започнахме да говорим на един език, и аз смея да твърда, че в момента, след като ние кандидатствахме, спечелихме проекта, започнахме да изграждаме центровете, ние имаме едно така доста добро сътрудничество между отделните партньори по този център. Института по обща и неорганична химия към Българска академия на науките бе избран да ръководи Центъра за върхови постижения по мехатроника и чисти технологии. Институтът бе избран благодарение на неговата богата история да води значими и общонационални проекти. И въпреки нашия опит при изпълнението на различни проекти към Европейската комисия, към Фонд научни изследвания, с бизнес организации, изпълнението на този проект към оперативната програма бе съвсем различен. Разликата идва от това, че се налагаше да изградим нова, модерна инфраструктура, която да дава възможност да се извършват, провеждат върхови научни постижения. Реализацията на този проект има огромно значение не само за българското образование, за българската наука. Той е с решаващо значение за бъдещето на България. Бъдеще, в което ще печелят тези нации, които издигат науката и образованието като стратегически национален приоритет и не само, които разгръщат образователна и научна инфраструктура, които укрепват връзките между наука, образование и бизнес, които създават най-добрите условия
техните таланти да могат да развръщат своят потенциал в областта на високите технологии, научните изследвания с практико-приложна стойност. Научната програма на Центъра за върхови постижения по мехатроника и чисти технологии има за цел развитието на специфични научни методи и инструменти за постигане на интелигентен дизайн, планиране на експлоатация на материални ресурси, енергийни системи и мехатронни компоненти. Доброто познаване на съвременните проблеми, наличието на добре функциониращата инфраструктура и мултидисциплинарен екип от изследователи ще осигури иновативни решения в подкрепа на българската индустрия, ще направи възможен трансферът на знания и подкрепата на стартиращи предприятия и иновативни фирми. За да се изпълни тази цел, трябваше да бъдат създадени няколко лабораторни комплекса, разположени на територията на Българска академия на науките, Техническия университет София и Софийския университет София, които са означени като кампуси, в които са разположени различните лаборатории, които са образувани по време на проекта. Най-големият център като капацитет и научен потенциал е този на Българска академия на науките, така наречения кампус Гео Милев. И тук основна задача пред изследователите беше изграждането на комплекс лабораторен комплекс с най-модерна апаратура и съответно за тази цел беше направено реновиране и модернизиране на една необитаема сграда към момента, която беше превърната в един модерен изследователски комплекс съгласно световните стандарти и практики. Сградата, която току-що видяхте, всъщност е един от най-важните индикатори и резултати, който постигнахме по проекта. Това е научен комплекс Блок 29. Разполагаме с 14 много модерни лаборатории в него. Модерна конферентна част, в която може да се провеждат в залите ни мероприятия в различен формат. Трябва да ви споделя, че в близките 35 години в кемпуса такава инвестиция не е правена. Стойността на сградата е приблизително около 5 милиона лева цялата реновация, която извършихме. По специализацията на кампус Гео Милев е в областта на чистите технологии, а именно нови технологии екологично чисти, които позволяват да се получават нови материали и съответно технологии, които ще позволят да се преработват отпадъчни продукти от различни индустрии в България, като по този начин се създават нови материали. Закупеното оборудване в рамките на изграждане на Център за върхови постижения, мехатроника и чисти технологии в Института по органична химия с Център по фитохимия се разработват ефективни технологии за опазване чистотата на въздуха и получаване на ценни химически съединения при оползотворяване на биомаса. Процесите са свързани с улавяне на летливи органични съединения от въздуха, също така улавяне и оползотворяване на въглероден диоксид, смятан за един от основните парникови газове. Тези изследвания ни позволяват да разработим нови методи и подходи за улавяне на въглероден диоксид, тема със значение както за България, така и за Европейския съюз. Позволява ни да разработим нови катализатори и адсорбенти за улавяне на финни частици, за пречистване на въздух, вода. Всичко това можем да извършим благодарение на новата научна апаратура. Подгрупата от Института по обща и неорганична химия е концентрирана в разработването и охарактеризирането на материали за постлитиево-ионни батерии. Тази апаратура е сух ръкавичен бокс с инертна среда, която ни позволява асемблирането на моделни електрохимични клетки с неводни електролити, които се използват именно в литиеви и постлитиево-ионни батерии. Тези камери позволяват да извършваме тестването при различни температури от минус 10 до плюс 100 градуса. Лабораторията по оптична кохерентна томография към Института по оптически материали и технологии разполага с съвременна апаратура за томографско изображение с помощта на неионизиращо оптично лъчение.
Тази апаратура ни позволява в реално време да получим томографски изображения на биологични обекти, на различни индустриални многослойни структури и по този начин, по безразрушителен начин, ние можем да изследваме различни промени в тези образци, които настъпват с течение на времето. Лабораторията по 2D материали и нанослоеве към Института по оптически материали и технологии разполага с нано-CVD система за получаване на висококачествен графен с автоматичен контрол на процесите, осигуряваща прецизен контрол върху работните параметри като налягане, температура и газови потоци, критични за успешното производство на графен. Графенът е известен като най-тънкия материал на Земята, 200 пъти по-здрав от стоманата. Притежава изключителна гъвкавост и висока оптична прозрачност, изключително висока подвижност на зарядоносителите и голям потенциал за приложения за направата на суперкондензатори, транзистори, биосъвместиме и лесно се интегрира в човешкото тяло. CVD системата за химично отлагане от газова фаза за контролиран синтез на 2D материали е с напълно автоматизирано управление, с 2 кварцови тръбни реактора и интегрирана система за утилизиране на вредните газове. Двоизмерните дихалкогениди на преходни материали притежават уникални характеристики, които ги правят привлекателни за набор от модерни приложения, обхващащи от наноелектроника и нанофотоника до наносензорика. Това е най-висок клас сканиращ електронен микроскоп с полева емисия на електрони, който позволява изследване на всякакъв вид твърди проби. Едновременно с това може да прави и много бърз елементен анализ. Разделителната способност на този микроскоп е половин нанометър. За да си представите половин нанометър, вземете 1 мм, разделете го на 1000 и след това всяка отделна хилядна разделете още веднъж на 1000 и ще получите половин нанометър. Към този момент това е 4-тия апарат от този вид, който е инсталиран в Европа и сме щастливи да го имаме и в България, в нашия център. Изградената модерна лаборатория за прецизен органичен и полимерен синтез съчетава 2 лаборатории в едно помещение и позволява оптимално използване на закупеното специфично за двата вида синтези съвременно оборудване – камини, работни маси, шлен линии за работа в инертна среда, ротационни вакуум изпарители, помпи, центрофуга и други. В синтетичната лаборатория са създадени условия за успешно получаване на нови органични съединения, композити и функционални хибридни полимерни материали. Считам, че създаването на този комплекс ще спомогне за повишаване квалификацията на учените в Българска академия на науките, тъй като предоставят наистина по-големи изследователски възможности и по този начин да се правят много повече иновации и съответно да имат повече трансфери на научни продукти към бизнеса. И това ще спомогне България по-лесно да премине към така наречената енергоефективна, зелена и кръгова икономика. Софийския университет Свети Климент Охридски участва в Центъра по мехатроника и чисти технологии със своите 2 факултета, факултета по химия и фармация и физически факултет. Самите лаборатории са пространствено разпределени на 2 основни места. Има малък лабораторен комплекс с около 550 квадратни метра и отделни лаборатории в сградата на физически факултет. Центърът за високоефективни изчисления е изграден от система от 18 сървъра, която има общо 460 процесорни ядра, графични ускорители и машините са свързани с бърза връзка помежду си. Клъстерът се използва главно за теоретично моделиране, като се използват методите на квантовата химия, молекулно-динамични симулации, методите за машинно обучение и изкуствен интелект. Потребители на клъстърната система са изследователските групи, участващи в проекта, като голяма част от симулациите се провеждат от студенти и докторанти. Центърът има възможност при заявен интерес от страна на индустриални и бизнес организации да провежда специализирани изчисления. В началото на 2023 година завърши реконструкцията и цялостното обновяване на сградата на Национален център по мехатроника и чисти технологии кампус Лозенец.
Средствата за това възлизат на близо 1 милион лева. Реализацията на дейностите бе осъществена със средства, предоставени от Европейския фонд за регионално развитие и Оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж. Този малък лабораторен комплекс към кампус Лозенец е част от цялостната научна инфраструктура на Националния център по мехатроника и чисти технологии. В лабораторния комплекс практически непрекъснато ще работят изследователи, които с наличната научна апаратура доокомплектоват тази в факултетите по химия и фармация и физически факултет, и по този начин се получава едно реално надграждане и създаване на допълнителен изследователски капацитет в областите, в които ние развиваме научни изследвания. Лабораторията по трансмисионна електронна микроскопия е дооборудвана с криосистема за характеризиране на морфологията и микроструктурата на колоидни системи. Такива са, например, различни депресни системи, използвани в козметиката, фармацията, медицината, както и в създаването на различни аерогелове с отлични термоизолационни свойства. Криогенната микроскопия може да се прилага за изследване на размера, формата и структурата на наночастиците, както и на цялостния колоиден състав на съответните дисперсии. По този начин се разширява значително разнообразието на обекти, чието микроструктура може да се характеризира надеждно с помощта на електронна микроскопия. Лабораторията по фемтосекундна фотоника от последните 10 години разполага с осцилатор, генериращ суб 30 фемтосекундни импулси, но по проекта Мехатроника и чисти технологии ние имаме и абсолютно най-модерната в света система, излъчваща суб 7 фемтосекундни импулси с ширина на спектъра над 300 нанометра, с изходна мощност над половин ват. Фемтосекундните импулси са идеалните за мигновено възбуждане на физически образци. Това са така наречените делта импулси, от които може да се гледа как различните физически образци откликват на въздействието във времето. Това конкретно, с което ние работим по проекта, е преформирането им в така наречените Гаус-Беселови снопове, които освен че са пределно къси във времето, те не изпитват дифракция в пространството, т.е. сноповете, разпространявайки се на огромни дължини, не се разширяват в пространството. Това са уникални параметри и такива лазерни системи не са често срещани в европейските лаборатории. Стратегическата цел на изграждането на този модерен национален център е да осигури качествено ново ниво на познанието в няколко взаимно препокриващи и допълващи се области – механика, роботика, енергийна ефективност, устойчиво използване на суровини и ресурси, редуциране на парникови емисии, като допринася за реализацията на програмата за устойчив и интелигентен икономически растеж. Това е лабораторията по плазмени технологии, в която ние сме направили две експериментални постановки. В едната от тях се отлага свръхматериала графен. Нов материал със свойства, които му позволяват да бъде използван в най-новите устройства. Ние в тази установка отлагаме графенови наножички, нанотръбички, графенови вертикални листи. Тези структури от чист графен се използват в съвременните батерии за електромобилите, в суперкондензаторите, в сензори чувствителни за медицината и за много други приложения, като композитни материали. Лабораторията по рентгенофазов и рентгеноструктурен анализ е оборудвана с многофункционален прахов рентгенов дифрактометър, който има уникалната възможност да измерва всякакъв вид проби с един инструмент, от прахове до тънки филми, от наноматериали до обемни материали. Дава информация за параметрите на кристалната решетка, дефектите в нея, позицията на атомите в кристалната решетка, предпочетена ориентация на кристали, размера на кристалите и частици, близкия порядък в аморфни материали.
Праховата рентгенова дифракция се използва също за определянето на структурата на неизвестни твърди вещества и е от решаващо значение за изследвания в областта на геологията, екологията, материалознанието, инженерството и биологията. Важна характеристика на изследователската работа в тези два наши факултета е комбинирането на фундаментални с приложни научни изследвания. Тази комбинация всъщност е и характеристика на новосъздадения Национален център по мехатроника и чисти технологии. Намираме се в кампус Студентски град на Националния център за върхови постижения по мехатроника и чисти технологии. Това е най-големия център от изграждащите се в момента няколко центъра за върхови постижения с най-голямо финансиране и с най-голям брой участници. Повече от 17 участника има в този проект. Това, което си постави като задача центъра и в частност нашия кампус, е да постигнем три задачи. Първо, да изградиме именно модерна инфраструктура. Второ е да се създадат експерти от европейска и от световна величина, наши учени, които да развиват не само технологиите, но и науката с цел България да се нареди на картата на развитите, знаещите и можещите страни. И третата ни цел е това модерно оборудване, което изграждаме, което ще видите, да бъде използвано не само за развитие на науката, но за обучение на нашите млади специалисти, нашите млади инженери на бъдещия елит на нацията. Казвам се главен асистент Велизар Захаринов и се намираме в секция от лаборатория роботизирани мехатронни технологии. Секцията се занимава с автоматизация на промишлени процеси, които са свързани с тежка автоматизация. Става въпрос за леене под налягане и леене в кукелни форми. В секцията се намират системи, които са роботи, два стенда. Единият стенд е с 5 робота, които са свързани с автоматизирани на роботизирани клетки за леене под налягане. И втората част от лабораторията е машина за кукилно леене с робот, швайф машина, която може да лее отливки от алуминий. Лабораторията, в която се намираме, се състои от 3 помещения, което позволява да се направят широк кръг от задачи, свързани с изследване на акустичните характеристики на прегради, както и ударна оценка на подови помещения. За целта има закупена апаратура, която създава стандартизирани ударни въздействия и шумови характеристики. На бизнеса може да правим вибрационни тестове на различни машини и съоръжения, като ограниченията са от гледна точка на масата на обектите до 20 кг и могат да се измерват всякакви вибрационни акустични параметри в различен честотен и динамичен диапазон. Намираме се в лаборатория по виртуално инженерство в секцията за валидиране на физически прототипи. Тази лаборатория и нейна секция са предвидени за валидиране на нови изделия, когато те са в прототипна фаза, чрез физически изпитания, например на тестове на изпускане, на топлинно натоварване, на влага, на химически агенти и всички други, които трябва да дадат една увереност, че разработваният продукт е близо вече до своята индустриализация. След като имаме валидиране по този начин, може да започне самото индустриализиране на един нов продукт, което е свързано с съществени финансови разходи и тази увереност, именно, че няма да са необходими корекции, е от ключово значение за намаляване на риска. Лабораторията е екипирана с техника за изследване на енергоефективни мехатронни системи, като имаме възможност да измерваме електрически и магнитни величини и характеристики на микро и нано мехатронни системи.
По-специално това могат да бъдат различни видове интегрални схеми в микроелектрониката, микросензорни конфигурации, различни повърхностни архитектури за микро и за наноелектрониката и електротехниката. Секцията е екипирана с съвременен атомно-силов микроскоп, изключително прецизен, който може да осъществи изследвания с разделителна способност до 2 нанометра, което е физическата граница на тази технология за изследване на подобен род устройства и системи. Системата е уникална със своите характеристики за изследване на електромагнитни свойства на материалите. Тя разполага с 12 сканиращи режима за повърхностно извличане на информация от микро- и наноархитектури, като може да изследва освен статични електрически и магнитни характеристики и високочестотни електромагнитни характеристики, достигащи до честотната област 12 ГГц. Устройството е изключително иновативно. Това е първата такава конфигурация, която е монтирана, в смисъл изградена в Европа. Пет години след началото на този проект с удоволствие мога да споделя, че ние успяхме да постигнем основните цели на проекта, а именно изградена е съвременна научна инфраструктура, с която ние можем да извършваме различен тип научни изследвания. Още преди поне половин година изпълнихме всички индикатори. Назначихме около 175 изследователи с научна степен, млади учени и може да се похвалим с постигнати резултати в научната дейност. Имаме над 300 проведени обществени поръчки, над 350 договора по проекта, което е доста сериозно постижение и успяхме да завършим проекта успешно към днешна дата. Не на последно място в нашите задачи са и връзките с бизнеса и подпомагане на българската индустрия, тъй като тя има нужда да излезе на международните пазари и то на едно по-високо ниво на международните пазари, където без да имаме научна поддръжка от наши и от останалите научни екипи и центрове в България, това е трудно постижимо. Затова и тази цел стои на дневен ред пред нас и ние считаме, че тя е не само реалистична, а е вече в ход на изпълнение с множеството сключени договори с индустриални предприятия. Дори бих казал не само от България, но и от европейските индустрии. Ние като изследователи от една страна стремим да бъдем полезни, да следваме нашата стратегия национална за интелигентна специализация. Тя следва от някои икономически причини, т.е. силно развити сектори, които се нуждаят от подпомагане от изследователи, но също така ние се конкурираме и с изследователите в целия свят. Това ни позволява да публикуваме в най-престижни списания нашите научни резултати, те да се цитират многократно. Това прави българската наука по-видима и прави българското висше образование конкурентно, което пък позволява да привличаме чужди студенти, които напоследък, студенти от Европейския съюз и извън, които проявяват засилен интерес в последните години към нашата образователна система. Съвременното образование изисква студентите да са видяли, пипнали, работили на тези технологии, които след това се предполага, че ще прилагат на практика. Затова е изключително важно да има такива лаборатории, които да ги подготвят за това, което ги чака при реализацията им в реалния бизнес, реалната индустрия. Всичко това още веднъж ще създаде нова генерация учени, изследователи, нова среда за работа, ново място на науката и на учените в България, в обществото и това ще даде тласък на цялата ни страна към един по-добър живот. Аз се радвам, че най-сетне го има този център, защото освен всичко друго, той задава високо ниво на национални амбиции. С този център България дава силна заявка, че иска да се върне на картата
на световната карта на научно-техническия прогрес там, където ни е място.